Празничните почивни дни бяха отбелязани от много именици у нас, като един от ритуалите Иванови влачуги е уникален за България. Изпълнява се на Иванов ден от незапомнени времена в Павликенското село Караисен. С обичая читалището в селото кандидатства за вписване в Националната листа за световното културно нематериално наследство на ЮНЕСКО. За него разказват нашите колеги от екипа ни в Велико Търново в рубриката Новина Плюс, а сега вижте отказ. Празникът е важен и уникален, защото той се пресъздава ежегодно и е като традиция, която не умира. С всяка една изминала година участниците са все повече, има деца и възрастни, което означава, че традицията се предава чрез поколенията. На него се нарича момите и младоженците да имат много деца и да са здрави. От стари времена се прави този обичай. Всяка година си подновяваме младоженците да ги къпим за здраве, за берекет, за много деца. Някога ритуалът се правил на Геран в многолюдното село, а през последните години се изпълнява край селската чешма в Караисен. От десетилетия го правим този ритуал, а 1986 година с този ритуал читалището е спечелило 8 златни медала на Копривщица 86. Стар, много стар обичай, на времето са го правили на Геран, Серен, със Серен. Сега вече няма такива герани, няма, затова го правим тук на чешмата, но не искаме да се прекъсва традицията. Нека да се знае, нека да се помни. Помня всъщност от 1986 година запомня как се... Да. Тогава селото беше с много хора, пълно, тук беше всичко пълно наоколо, много на излизаха. Освен млади семейства и именици. И именици, да. И който желая за здраве, нека да се окъпи който желая. Да са здрави, да расте малкия Иванчо жив и здрав, да радва майка си, баща си и нас, бабите и дядовците.